Третия продукт, заложен в схемата тук, е Симак Ор. Това е иновативен органичен биостимулатор с напълно естествен произход. Това, което отличава Симак Ор от останалите биостимулатори на пазара, е неговата патентована формула, базирана на екстракт от червени водорасли от вида Капафикус алварези, като екстрактът от тях се извлича веднага след събирането им, за да се запазят активните съставки свежи и осигурява една постоянност в качеството и ефективността на продукта. Активната съставка с сулфатирани галактоолигозахариди в синергия с микроелементи стимулират растението на генетично ниво. Задейства гени, свързани с фотосинтеза, хормоналния баланс, клетъчното деление за по-добро образуване на плодове. В практиката това се превръща в по-бърз растеж, по-добро усвояване на хранителни вещества, по-висок добив и устойчивост на стрес, породен от абиотични фактори или химични такива. Симак Ор може да се прилага лисно или чрез капковата система в доза от 75 до 100 мл на декар от 2 до 4 пъти през вегетацията. Продуктът е сертифициран от Екосерт за използване в биоземеделие и покрива изискванията на екосхемите по стратегическия план. Освен зеленчуци, той е подходящ и за широк кръг култури, като житни, царевица, слънчогред, рапица, ориз, овошки, ягоди и други.